В Импрес Дизайн вярваме, че домът е преживяване. Тази вила в полихроно е истински шедьовър, създаден с една цел – да обединява модерна естетика с максимален комфорт. 5 просторни луксозни спални, 5 функционални бани, голям хол и частен басейн осигуряват удобство и спокойствие за всеки гост. Панорамната гледка към морето и светлите модерно обзаведени помещения създават идеалната атмосфера за почивка и релакс. Импрес Дизайн – израз на любовта към сътворяването на уникални пространства. Твоето пространство, нашата страст. Нека заедно да превърнем мечтите ти в реалност.